Мозъкът ни е невероятно адаптивен орган, способен да се променя и преструктурира през целия ни живот. Този процес, наречен невропластичност, позволява на мозъка да създава нови невронни връзки и да променя съществуващите. Когато учим нови умения, милиарди неврони създават нови пътища, подобно на прокарването на пътеки в гора. Тази способност за промяна е особено силна, когато сме млади, но продължава през целия ни живот. Дори след травми или увреждания, мозъкът може да намери нови начини за изпълнение на важни функции. Редовното учене, физическите упражнения и социалните взаимодействия стимулират създаването на нови невронни връзки. Медитацията и майндфулнес практиките могат да променят физически структурата на мозъка. Всяка нова дейност, която извършваме, оставя своя отпечатък върху невронната архитектура на мозъка. Разбирането на невропластичността ни дава надежда за възстановяване и развитие през целия живот.